Здравейте, приятели! Днес ще ви представя два професионални сета. Единият е на Gedore, другият е на Wurps, Zebra, серия Zebra. На Gedore моделът е BMC20, това е популярна така наречена Gedore. Аз така ще му казвам се, защото Gedore е нарицателно само Gedore. Другата е на Wurps с артикулен номер 0965-090-59. Тук може да видим устройството на трещоточния механизъм на трещотките, съответно и как бихме могли да си го заменим. Абсолютно механизма е подобен, да ни кажа, идентичен на Gedore. Това е сетът на Wurps, а това тук е сетът на Gedore. Двата са професионални. Този сет на Gedore навсякъде към по трещотките може да видим как пише Made in Germany. Лично писах имейл на Gedore, защото по камъните няма никъде брандирано Made in Germany, но с характерната накатка тук по края за тях. Имам и други комплекти на Gedore, които на камъните примерно е изобразено в другия ми сет на Gedore Made in Germany. Отново с тази характерната накатка, но и надписа изглежда еднакъв с тези на тази Gedore. И тъй като имах съмнение дали въобще е немски, писах имейл на Gedore, дали този сет е произведен в Германия. Те ме увериха, че този сет е произведен в Германия. Синята серия се произвежда само в Германия. Докато при Wurps нещата стоят по различен начин. Тя е произведена в Тайван. Доколкото знам, в някакъв завод на Nipex, такава информация получих от хората във Wurps. Може да видим тяхните трещотки, тези малките. Това е на Wurps. Много симпатичен инструмент, много качествен. Долу се чуе как работи механизма. А този е на Gedore. И двата съм ги смазвал, по принцип, тъй като имам навика, когато взема нови сетове, да отворя обезмъсля и намажа със специална антисептична смазка механизмите. Идеята е да отблъскват влага и прахоляк. Тези два сета са също горе на една цена. Wurps в момента е на около 320 или 340 беше като български пари на лева. Gedore-то беше на промоция 360 в Евромаркет. Когато ги е на промоция, не мога да ви кажа цената каква е, но двата сета са що горе еднакви части. На Wurps е 59 части, на Gedore мисля, че беше 69 части, т.е. на Gedore имам 10 части повече, но тъй като е на по-голяма площ, самия комплект изглежда като по-рядък. Но в крайна сметка много често от въпросните битове вдигаме броят на частите. Тук е с пяна Ева подложката, която не може да се демонтира от куфара. Много приятна е за работа, докато тук е някакъв вид гума. Тази гума може да се демонтира от металната кутия. Тук куфара на Gedore е пластмасов. Голямата трещотка спрямо другата спрямо тази на Gedore. Минусът е, че остават много отпечатъци по това, защото я полираме, е малко по-къса. Механизмите като работа са едни и същи, като големина може да видим, че са абсолютно еднакви като големина. Ако може да се види добре. Малкият сет от трещотки е, тук е случай в полза на Gedore. Gedore е малко по-къса. Но пък Wurps има и тази характерна извивка, която помага страшно много за леко отдалечаване с ложката, което лично на мен ме допада и ми харесва. Има много интересни и различни неща от Gedore. Сега примерно тук имаме едно удължение, което е с полусферични страни, което ни помага да работим по тъгъл, докато в Gedore-то го няма. Имаме стандартното удължение, както и тук. Имаме се това другото стандартно 120 мм удължение, както и при Gedore. Тук имаме гъвкаво рамо, което при Gedore го няма.
камъница до 14 на двете гидори, двата сета. Те са брандирани с Вюрт Зебра. Много готино, много такъв интересен финиш мод. Ще се вижда. Камъка е много интересен. Най-мънички може да се види, като че не мога скарам в момента. Как е различен от това? Големия по същия начин. Ето как изглежда големия камък. Финишът на всички вложки е много добър. Имаме тук брандиране на дръжката на прищотката. Имаме тук бърз накрайник за битовете. Битовите са направени по цветове, за да ни бъркат, докато пригедори мисля, че не са направени по цветове. Пригедори не са направени по цветове, но тук може да изкараме цялото комплекче и да си изберем битове. Имаме голям избор на битове, имаме и такива с дупка, което е привилегия. Докато при Вюрт пък ги нямаме. При Вюрт едно от хубавите неща е по-дългият удължител спрямо на една четвърт, спрямо на Гедоре. На Гедоре е това стандартно, на Вюрт е малко по-дълъг. Имаме плюс този гъвкав накрайник и всичко друго е еднакво. Трещотката, това отвирката е малко по-дълга от на Гедоре. На Гедоре пък изглежда много тайванска, реално погледнато. Изглежда точно като на Форс. Тази отвирка брандирана е Гедоре, но нямам представа, докато на Вюрт е стандартната за тях дръжка. Като цяло двата сета са абсолютно професионални и те биха могли да ви осигурят качествена и дълга работа. Това е много важно за когато посягаме към нещо такова, но на практика трещотките са изключително, Гедоре специално са изключително качествени и здрави, които са доказали във времето. При Вюрт също нещата са доказали във времето, както ви казах, знам, че ги правят завода на Книпец, най-вероятно в Тайван. Така ми казаха от Вюрт, че те вече ги правят в Книпекс. Някой казва, че ги правят в Вера, може и така да я нямам никаква представа. Казвам това, което съм получил като информация от представител на Вюрт. Имат, примерно най-големите камъни имат добър финиш и на Гедоре. Минусът е при Вюрт, че тук нямаме накатка, както при Гедоре. Тази накатка е полезна, когато са ни мазни ръцете и се помъчим да доразвием нещо на ръка, да ни се плъзгат пръстите. Тази накатка е идеална и е нещо много хубаво. Всичко друго си е абсолютно стандартно и еднакво. Най-големите удължители на една втора също са абсолютно еднакви. Това е на Вюрт, това е на Гедоре. На Вюрт е малко по-тънък от на Гедоре, но предполагам, че силата на затягане ще бъде една и съща преди причупване и скъсване. Двата сета са абсолютно равностойни според мен, като един има едни качества, други има малко по-различни качества, но като здравина във времето ще покажа коя е по-добра. Мисля, че според мен днес на този етап са най-вероятно едно ниво. Нищо, че Вюрт идва от Тайван. Както добре знаем, много от инструментите в днешно време се произвежда в Тайван. Много марки се изнесха производството там, много рядко и са много малко марките, които са останали да ги правят в например, Германия. Щалвер е също на 99% има изнесено производство в Тайван. Хазет също. Лично аз съм фен на Щалвер, има доста инструменти от марката, но по нищо, примерно Вюрт или Гедоре не отстъпват на Щалвеле, особено на трещотките, но не са нещо вау. На Щалвеле бих могъл веднага да покажа стара трещотка от едно време. И значи, примерно, това е стара трещотка от едно време на Щалвеле, която работи безупречно. Тази трещотка е много запазена във времето. Мога да ви демонстрирам как. Това е нейния звук от работа. Значи, изключителен фен съм на фирмата Facon. Това е трещотка на Facon. Една втора също. Може да чуете как работи нейния механизъм.
буквално като часово. Въпреки, че този механизъм си е доказал, трешотъчния механизъм си е доказал времето, което по нищо не пречи нали, се произвеждат нови инструменти с нова архитектура, но с същия механизъм, предвидът е абсолютно идентичен механизъм. Двете гидори са към която и да вземете, няма съжалявате. Едната има едни плюсови, другата има други плюсови. Предполагам, че това, което ви казвам, ще ви бъде полезно. При гидори имаме 4 камъка. 10, 13, 17, 19. Тези са удължени вложки, които ги има в този комплект. Може да видим, те са стандартно удължени вложки, докато при Вюрт нямаме такива. Вложки, но пък при Вюрт имаме на една пора камъните започват от 10 до 32. При Гедори обаче има нещо много хитро са направили. Значи камъка им, т.е. почваме до 4, на една четвърца до 14. 15 вече на една втора. Т.е. ние нямаме тук на една втора да започват от 10, както при Вюрт. И отново на една четвърт започват пак от много малък до 14. Тоест тук имаме от 4 до 14 на една четвърт и направо преминаваме на 15 на една втора. Тоест това е една хитрина, която хем имаме целият комплект, хем имаме по-малко вложки от тази, но пък за сметка на това имаме добавим допълнителни битове. Сега лично аз бих предпочел да имам повече вложки, честно казвам, трябваше да избирам. Докато при Бют, както казах, тук ги имаме от 10 и тук ги имаме от 10 до 32, тук ги имаме пак от 4 до 14. В случая тук имаме пак от 4 до 14, но вече 15 го нямаме като следващ горен размер, а тук е отново от 10 почват, което е хубаво, което е предимство. Но да се признае честно, рядко ползваме точно тези на 10. Поне лично аз на една втора ги ползвам доста рядко, почти не ми се е налагало, то най-често за битове, примерно, от тези, които са 10 мм битове. И наистина, може би той е по-добре сметнат и по-разумно, защото няма смисъл да имаме толкова много пълни, ще останат вложки, които няма се ползват никога почти, докато тук ще имаме една пълноценна, въпреки нали, по разредения вид е може би по-пълноценно от тази. Като идея, като замисъл и така нататък, вече избора какво ще изберете абсолютно важно.